Вече това е достово. Вече и аз снимам. Ние не снимахме епизода. Нико. Кара, бе. Три епизода за кафе. Ям крекери с пица, давай яд. Ям крекери с пица. Боби кучето, че идва с тебе. Знам, аз го взех моята мастика. О, че готвим. Аз не събира при себе с който иска да Ама пини. стройки се скачи. Който иска да пини бира, да идва при мене. Тук да може да намерим село. О, коньове. Тук може да намерим село. На такива места най-много се намират. Кончето, искат ли да именно? Ай, ще отпеем. Манери. За какво биш коновите, бе? Защото не му кефят. Не си ги убива, защото ако може да се взе, ако взе седла от някакви евенти. Аз ще ходя на евенти само за седла, всичко друго ще хвърля, защото не е честно. Седлата всъщност кога добавят някакъв мод в смисъл, как да се правят седла, тогава няма ходи на евент. Ходи на евент само с седлане. Седлата ги направят, че да се правят, ще бъде много тъп, защото по-добре се намира за дънжен. Да. Тото да не често се намира. Да бъде по-трудно. Да бъде по-трудна игра. Ох, нещо лагва така. Секва. Къде си, бе? Какво става? Бира, безплатна бира. С гора имам много ченкове. 5 бири имам, който иска пи, идва при мен, връща бутилките. Къстен циганин. Прясна риба има два пъти има. Прясна риба има. Аз миналото лято, като бях на море, един вика, купете си прасна царевица, помогнете на бедното момче да си купи БМВ. Вика. Да. Аз си купих 2 царевици. Какво помогна му? Помогнах му. Между другото, ще напиша в описанието скайп за връзка, който иска. Опа! Ще напишем скайпа на Бобито. Помогнете на бедното момче да си купи БМВ. Няма. Упс. Аз тук вземах равнина. И дам притон. Няма нищо обаче наоколо. О, бели кончета. Много кони. Охо, и кафе. Ту за мен е едното бяло. Бето. Тук има 3 бели. Едното е малко обаче. Влизаме в гъста гора. Която е малко обаче. Нещо става. Някой има ли храна? Някой има ли храна? Аз. О, тук има вода. Аз съм 5 кокала. Ще имам един. Кучо, идва. Не, дай ги на мен, искам аз кокъл, моля ти са. И аз искам куче. О, тук синките са много яки. Ти си имаш куче вече, бе, дай ми кокъли, моля те. Ти имаш ли? Не. Опти файна. О, ето, за пореден път ми стават от първия път. Късмет. И аз имам един кокъл. Аз имам 2 кучета. Аз имам едно куче. Да, на мен ми става от първия път. На мене вече 3 поредни пъти ми става от първия път. Чай, ще сбия 2 кучета. Не дей. Има крава, сега ще ги убия, защото няма крава. Аре, моето много обаче ми изглеждат кучета. Моето не са би с кучето. О, уби. На мене ме върна като ударях някаква крава. Добре, ще бъде някакво такова рандъм клипче. Да, бе, някакво такова колкото има. Колкото има клип. Ще видя как ще го кръстя. Рандъм клип? Не, коли е дуер. Какво става, бе, 7? Не, тук нищо. Да, не, между другото ти остават само 10 минути. Наистина има коли навсякъде. Чакайте малко. 4 пести луки са. Чай малко, 1. 17. Аз ще ми замечам. Те тук съм отново. И направо ми се затвори Майнкрафта, човек. Ми се бъгна в рапса.
Омага. Както и сега ще го пусна пак. Аз продължавам да снимам. Снимай ли моя приел? Да. Добре, перфектно. Да знаеш хората, какво се е случило с мен. Кучето ми е много послушно, сега ще му дам пържолки. Моят куче е послушничко. Аз имам 22 пържолки. Удрям едно прасе и то го прави на леш. Намерих още 2 много. Прави прасето леш. Омага, какъв то смеже, аз само докосвам прасето и то умира. Еми сега не изтривай, човек, какво искаш? Събъзи кажа. Какво стана, Дани? Събъзи кажа. Сега ще кажа Майнкрафта, не ми се пуска. Не, not enough space. Какво? Знаеш какво ще рече той? Какво ще рече? Съм правил толкова дълъг клип, че цето ми се е напълнило, че. Абе, тези клиповете дете си ги качил ги три, бе, омага. Чакай, ама аз в принцип тренирам, ама пак и тези деца. Той ще изтрена. Момчето, 20 Само минути... единия ми клип е, сега ще кажа колко ми единия клип. Ей, то се е тук. То 20 минути клип е 2 гигабайта, бе. Цяло изтри. Аз ходя на някое рандом място. То се е 38,9 гигабайта, че. 51 минути 40 гигабайта клип. Луд. Аз вече съм го сейвал, тъй че ще го кача третия. Трябва да го изтрия. Нямате почти никакво дисково пространство на локален диск C, за да освободите пространство на това също ще смените тук. Да, Camtasia Studio ми... не мога да изтрия тук клип по делото. Коньове намерих, коньове. Да, ясно. Знаете ли кой ще просто ще променя директорията, къде се сева клипчета? Ти само локален диск C ли имаш? Не иде. Аз имам C, D и E. Аз на E си пълня само моите буклуци там, игри, снимки, музика, всичко там на E-то пълня. И затова нищо ми няма на C-то. Омага магар! Какво става, ръчет? Оф, човек. Омага 1, 2, 3, 4 магарта. Окей, готово вече снимах директорията, сега ще... 5 магарта всъщност. Тако... изрежи. Бам. Клипчилото с 40 гигабайта клип. То за той ми се бъгна. Този клип човек направо... Как ти казвам, човек, баси клипът ти на място на този клип може да дропнеш 10 игри, бе. Да, 50 гигабайта, човек. Се баше, бас. Всичкото отгоре не мога да изтиря. Наистина, нали ти пише твърде голям за коша, нали? Не. Аз продължавам с клипа. И 41 е. Да. Мисля, че май ти ще бъде клипът. Че този клип, дето сега го снима по-добре не го качва, защото... Не беше нищо особено, някакъв влизаш след 2 минути и изгася. Ето не е 2 минути. Колко? 10. 20 не е, 10. Да, 10 казах. 10 минути. 10 минути, ами ти колко мислиш? 12 всъщност. 7. 15 си казах. О, Бобито иска се телепортни, тъпа Дени. Хел остават 16 минути, за да ми се качат всичките. Мале, събъзи кажа. И то вече ми пише, разбираш, пише ми, че няма задачно място. Мале. Аз стигам някакъв файл, примерно 2 гигабайта и ми изписва твърде голям за кошето, искате да го изтриете, пък ти 40 гигабайта, 50 гигабайта, ти чуваш ли се? Аз съм имал 60 гигабайта кошче. Като бях си стигал GTA 4 и после World of Warcraft, след вече правят GTA-то е колко? 12 гигабайта или колко, а пък той
World of Warcraft е 50. Зависи коя версия си стиглил, най-голямото GTA е 16 гигабайта, май. Да, GTA 4. все там. Все там, 62 гигабайта кощи има. Нищо не вляза. Ще скопая, кой ще вляза в някаква дупка, Боби, искаш ли? Окей. Ще скопая! Имаш ли Другите на мене ми са дълго, ако ще съм само с едно. дърво имаш ли? Какво? Дърво имаш ли дърво? Имам чест. Чем да... Ела тук, ела, Боби, ела. Ще убия, бе. Народе възродени, към светла бъднина. Омага, само 3 ли ми даде, бе? Колко Върви народе, не вика, бе. Не, към Вече хората ще спрат клипа, не дей, бе. А? Хората ще спрат клипа. Абе как се тръгне? 18 ти да. Ладно. Серко, ела. Ако след това спетли. Серко! Спетли бъдат бага. Пробъртете на 10 минути напред. То няма да има. Върви! Спирам клипа, това беше всичко от мене.